въпроса или голямата въпросителна на предстоящите избори е Румен Радев. Това е, може би, най-обсъжданият човек в България през последните 1-2 месеца. Много хора казват дали той ще направи свой проект, кога, с кой ще се коалира, каквито са въпросите в чата. Аз мисля, че и това, което чета от други източници анализатори, също е, че той, ако не направи нещо през следващата седмица или най-късно до края на този месец, мисля, че няма да се кандидатира за тези предстоящи избори. Първо хората очакваха, че това ще се случи преди Коледни и новогодишни празници. Не стана сега това, така че според мен това е последния шанс и от това, което чувам, вече хора, които са му били почитатели, почват да губят надежда и вяра, колкото повече време отминава, така че според мен или ще бъде през идната седмица, или няма да е на този етап. Друго, нали, ако не е на този етап, сигурно следващия въпрос ще е кога. Не евентуални, може и следващите избори, или пък никога. Нали, така, господин Румен Радев говори доста мистериозно, когато му е зададен този въпрос, така че не може да направим абсолютно предложение. Но според мен едно е факт, че ако той направи свой проект и излезе на следващите избори, има много голям шанс да е първа политическа сила. Сега за мнозинство не мога да говоря, но със сигурност има шанс да е първа или поне в първите 2 политически сили. Въпрос, който така сте ми задали в чата, е дали той ще се коалира с някой. Мисля, че на този етап е много рано да се каже това нещо. Значи ние първо не знаем дали той ще създаде твой проект, кога и как. Нека да приемем, че той ще създаде проекта. Нека да приемем, че той ще излезе още на следващите избори. Значи той, за да не се коалира, трябва да вземе първо пълно мнозинство, което не знам дали е възможно. Но, нали, ясно, ако взема пълно мнозинство, той ще управлява държавата. Тук няма какво да обсъждаме. Нека да обсъдим какво ще стане, ако и според мен вероятният вариант, защото в момента не мисля, че никой ще успее да вземе пълно мнозинство, с кой би се коалирал. Интересно е пак, че ние не сме чули никакъв план, никаква негова политическа доктрина, вътрешно, външно политически не сме също чули какви ще бъдат неговите намерения, така че трудно е да се каже без да чуем това нещо. Аз мисля, че и Радев няма да изключи да направи коалиция. Естествено, според мен би било невъзможно той да се коалира с ГЕРБ или с ДПС ново начало, но освен тях президентът Радев никога не е споменавал или не е говорил точно за това нещо, така че според мен той има шанс да го направи с всеки един без споменатите партии. Сега дали вече следващия въпрос, който и някои хора ми зададоха, дали има шанс да се направят 2-3 или нещо там като някакъв си вид сглобка. Това вече влиза в теориите на фантазиите, трудно е да се каже. Но важното, което пак да обобщим е, приемаме факт, че Радев или свой проект не с пълно и според мен шанс той да се ново начало по разбираеми доводи, ако още някога сме слушали господин Радев.